Здравейте хора, продължаваме с Реал Мадрид. Започваме матч срещу Спортинг, не Инфитехимето. Ето го нашия отбор. Вижте Роналдо, Агуеро. Ето ни и трофеите Неймар и Серхио Агуеро. Малко и също не тази там 100 милиона са Бензема, обаче Манчестър Юнайтед го купи. Това ще ви кажа, 100 милиона не са малко. А Керо с лопката там и Коста. И Коста Керо. Там се не види. Деба тази ще да вкарва. Не, паш вие няма да вкарате. Не, аз си кривак. Кой е то си, бе? Кое е вкарал там и Коста? Агуеро е един перфектен гол. Вижте го пак. Хоп, айде. Агуеро, Крос, Тоника, Крос. Какво решам прави Крос? Хамес Родригес вкарва. Вижте го само каква радост преди малко. Ето. Крос се саяща нещо или пък он си се саяща. Кой ли да пие? Ще си пъте кросъп. Да му се ви. Бейл вкарва, резултата е 3-0-70 и втората секунда. Тари на 0 ли, бе? Да. Добре си вършат нещата. С екасното отворен от всички, но ще направя малки размяни. Роналдо! Тонал темпо, хора, тонал темпо вкарва. Резултата е 4-0. Добре, 4-0. Но Роналдо доста помогна след този гол. Няма какво да си говорим, все пак помогна. Серхио Рамос, и Чони ли беше, как се казваше, вкара и резултата става 4-1. Хора, не забравяйте да се абонирате.
Моля се. Матча са върши. От мене са се качал.